бе. Значи, както обещахме, сега ще правим гатанки, само това да си изяде ябълката. Не бутай нищо. Кой не имам цяла чиния? Няма да ядеш цялата чиния. И аз искам. Просто не съм гладен сега. Айде, че трябва да излизам после, пък и стига. Пък и после трябва да пиша домашни, като се върна, али, че имам много работа. Какво? Христина? Какво? Не смърля. Да, аз съм Христина. И се чудя какво е. Аре, почваме. Аз съм, как ме захотя, кой ще кажа? Ти спорни. Не, как ме захотя. Как ме захотя. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Да, ще трябва да пусна хартия. Значи, ти справ. Така. Влизаш в тунел. Гледаш. Без тая. Гледаш червена рокля и червена плът. Не знам. Аре, почвай сега. Казвай наистина гатанки. Без глупости. Защото аз знам отговора на тази гатанка. Да, знам. И не е за предпублика. Да, наистина. Така. В инвеститория, в чуик дет гледаш звездите, има нещо. Беличко, кафявичко има. Що е то? Крава. Там гледам. Чакай, с какво? Телескопа? Сега се седям. Телескопа ли? Да. Да, познах 1-0. Ай, чакай някъде да записваме резултата. Добре, марша бия. Айде, сега аз съм мера. Ти беше малка шега. Давай. Значи. 1-0. За мен обаче. Не за мене. За мен. Добре, айде дай. Значи. Червеничко, черничко, мъничко, що е то? Калинка. Ти си. Калинка казва? Да, да. Така. Имаш право на 2 грешки, на третата губиш. Да, и 3 въпроса, и 3 гатанки. За сега сме си задали 2. Така. Нещо гледаш. Вътре в колата. Седиш и го гледаш. Не можеш да му се наседиш, що е то. Сетих се! Не! Без такива! Какво ще да кажа на въпрос? Не иде. Какво? Също за ти. Познах. Ама не, това не се обръща, защото не е за предпублика. Аре, давай вече не Добре, наистина. Нещо седи под земята. Седи и не може да излезеш. Що е то? Червея. Не! Картицата. Не! Баба ми. Не! Какво е тогава? Ядрото на земята. Това не може да излезе, бе. Ясно. Сега прекъля. Добре. Не печеля точка. Аз печеля. Аз трябва да познавам за да печеля нещо. Ти можеш право още на един въпрос на една гатанка да ме залетиш, аз 2. Значи. Гръцката митология. Кой е богът на водата? Ти не го знаеш, добре. Знам го. Оз. Не. Фагата. Не. Не знам той. Предаш се? Да. Нептун. Не, Нептун не и той е бог. Нептун е той бога на водата в гръцката Не, краля на... Бога да. на водата. Аз се чух в нашата митология. Не, в гръцката. Айде, ти си. Аз следващата гатанка ще излезем. Добре, айде. Така. Седиш си вкъщи. Гледаш на компютъра. Гледаш на компютъра и не можеш да гледаш. Не спираш. Погледаш.
Кой той? Знам отговорът. Ама не идеи. А какой? Не решиш, да, още много пъти можеш само. Дай ми жокер. Добре. Прави за нещо. Да, знам, че се прави, дай друг жокер. Види втория жокер. Започва с буквата К. Кекс! Кекс! Не. А какво? Какая? Какая? Аз искам да знам какво е ти. Резултата пак си едно на едно. Ай, сега ще ми поведеш, що съм решил една лесна. Не, това ще е трудно да танка вече. Няма да позволя ти. Моята беше трудна. После ще продължаваме, докато някой не даде последната точка. Която е? Третата? Не, 3 на 1. Това, че беше третата, сега и аз третата. Значи. Лежиш си на леглото. Нали лежиш си на леглото? Гледаш небето и виждаш... Ти нещо по-точно като... Не, чакай. Да, знам много. Сега да кажа... Не. Лежиш си на леглото, гледаш белички неща и отговорът ще да ми нямаш таван. Ама не. Значи. Хайде казвай ми. Добре. В коя митология се споменава Медуза? Горгона. Медуза Горгона. Она с змиите в нещо. Тя е египтянската. Не. Да. Анубис се на египтянската митология. Не, тя... Не, тя е на гръцката. Не позна. Ама аз един път бях казал. Значи нов въпрос, аз ти казах. От коя митология... Не, чакай. Всичко сте с митологии. От коя планета са извънземните? Може да са всяка. Ама коя точка? Може да е в друга паралелна вселена. Коя планета? Не, ти само аз го знам. Земните, ама не. Значи, що е? Кръгличко, мекичко и става за ритане. Пупка. Не. Задника ти. Не. Как е? Не. Топка е. Не. Имаш още един опит, каза задникът ми и топка. Какой? Предаш се? Не. Кръгличко, мекичко може да го риташ. Ти не е за публика. Какво След ще че кажа? кажа. Какво ще кажа? Няма да кажа. Айде, няма какво е топка е. Не. Добре, ти няма как да го разбереш, защото... Да, топка е. Ама каква? Рита са, нали? Да. Топка е, ама каква? Гръцка. Не. Спихнала. Добре, сега съм аз. 1 на 1. Сега кой направи последната точка, той ми дава. Втората. Даде. Давай. Ти си. Аз играеш на него, гушкаш го през нощта, когато си бил малък си го отсункал. Мама. Не, Плюшен меч. не, Дай жокер. няма. Аз си дадох жокер. Не си. Казах ти топка, ма каква? И ти казах гръцка. Защото се шегувах. Айде. Аз ти бях ти дал 2 жокера. Дай си жокер, дето наистина може да е жокер. Започва с... не, завършва на... Но. На. Да. Айде, давай. Това вече 7 минути, 9 минути и 55. Много има за гледане. Давай де. Лесно. Значи, играеш се на него,
На него, не с него. И двете. Е супер лесно. Колко часа че му трябва да тръгнем? Да. Телефон. Не. А какво? Шампуан. Нали се къпал с него? Да. Танцувал си на него. Не съм танцувала на него. Как нали ходиш по него? Играеш си с него. Нали стават балончета? Не стават. Стават? Да, ама аз не ги пукам. Не си играя с него. Това не е въпрос. Въпрос е. Добре, не получавам точка, аз съм. Нещо трудно. На всяка катанка има направена един живот. Така. Много се кара, има изсушена кожа и живее на село щото. Баба. Да. Аз съм. Не, че би. Аре, това беше, той би отново. Аре. Аз съм.